бензината. Всякото подреждате обаче трябва да го вземете. За каминката. Айде, с крак го подпряха. Работата. Бах ти, Зора, бе! Малко стана! Дева, кордичката ти, дева. Попадам. Серджите са така рискуват. Еба смекте ще. После ще има Фейсбук аплоуд. Добре, дайте да го цепна и аз отгоре, ако има нещо. Да, трябва му малко и... А? Желаете ли? Груба намеса. То тук накрая вече, браче. Лесненько. Няма ли сте измерени? Тошев ми трябва един. Още имам, то му трябва да го цепиш отгоре малко и го бутни с крака и така. Я дръпни. Ма не го натискайте, бе, така се затваря. Да, ми така, там. Аз го държа тук. Не так? Ръката. Ма аз си държа за опора, бе, дали ще го натискам толкова? Ми даре, опора виж как по-хубаво лесно тръгва. Ма той сега си върви, просто аз пазя равновесие. Само че пръста как мога да се резните. Да, Ама ти за какво се махни го, бе? Ай, човек, е те ли да седим, бе? А пръста ли искаш да отидем се заменим? Аз го дръпнах, бе. далече пръстите. Майка му, малко стане. Извинете, расте. Следващите ни са... Последни напани. Твърде ценният дънер, който ще получим от това. Кой ще използваме? За камината до вечера. Как не знаеш? Човек, на една хижа ходихме и взехме една тъпа брадва и сякохме около 2 часа едно дърво. Накрая го съборихме и някой го правим и го оставихме там. Умни! Ама ли се сещаш, че после трябва да се раздроби? Да. Това е перфектният дънер, бе. Не знам по-нато дали ще остане. За края мамицата. След това, като го пускате това нещо, трябва да бързо бороте нещо. Да не се чуват глупостите, не? Не е само. Бах ти камъка. Ще да покажа камъка. Баси лесната е скъвич. Виждам се в края. Ще да бе. Пуста. Най-после. Чакай да покажем. Да, покажи, бе. Покажи големият дънер, бе. Ехе. Вижди сега тук, пас колко кръст Браво, браво. То заради тебе е толкова зарастигна. Много добре, бе. Това ще има с ножа да го таковаш половин час. То мокро, че? По-половин час повече. Обаче е стегнато това. Кое? Стегнато е дървото, нека те това да се Мокро е?